природата съществуват над 200 щама човешки папиломавируси или HPV, но 14 от тях са онкогенни и инфекцията с тези 14 онкогенни щамове, която се предава по полов път, предизвиква развитието на високостепените цервикални преканцерози или high-grade SIL. Освен това, ролята и тежестта на отделните щамове не е еднаква в този процес. 8 от тези 14 онкогенни щама причиняват 90% от случаите на рак на маточната шийка въз основа на high-grade SIL. Два от тези щама причиняват 70% от случаите на рак на маточната шийка, а един щам причинява 50-55% от всички случаи на рак на маточната шийка и това е HPV 16 щам. В следващото видео ще разберем как се открива и как се установява high-grade SIL, високостепенните цервикални преканцерози.